Добре, не сме. Хайде! Ще се чуваме. Най-чудесни. Рибарски хан. Гостилницата се нарича. И на Китенския южен плаж на път за пристана му тя наднича. Телефона в хана е 0888 26 10 26. Рибния хана. И обеззаразяване на басейни. Обеззаразяване на басейн. Имаме ли нужда нашия басейн да се обеззаразява в комплекса? Басейн е Обеззаразен от всякъде. Всичко ли си платил? Всичко съм платил, препаратите са сложени. Най-доброто на пазара. Да приведа ни 5000 евро. Скъпо! Ето за последното 3 месече, където не съм внасял, 5000 евро, мисля, че стигнат. Както се казва, нашата фирма може да си го позволи. Българският ни представител на Черноморието. Но, къде са моите дъщи за плуването на мас този час? Питам аз и отговор не искам. Защото знам къде са. Всичко знаеш, че кот, той Пежо сега ми го подаряваш, а? За мен си го взел. За съжаление няма как да го взема. Много ме улесняваш в такъв случай. Я ето с водичка. Аз тук ще направя една трансформация. Шот. Яш. Бари картина пак, а? Добре. И момент. Тук паднаха влията. Я се притесняваш. Ще кажем, че снимаме порно. Нищо сме само момчета тук. Няма ги корвеците още. Чакам ли? Много тежки им са дели куфовите. И ето така. Шаба да дава да ду. Смолто. Той ще не остане, ще се снимаме, да ще си купуваме, ще имаме камери, ще се снимаме. Някой ден ще снимаме на друго место. Споменам, че после искам пълнота на това нещо. И едно копие за мен от запис. Ама аз ги качвам в YouTube и ще ги пращам. Връзки. Добре късина панелка, Бе, добре си, бе, добре си. Черник. Много силно натрапчо. Не е кое. Но не е кое, какво? Какво кое? Ето това. Няма нужда да споменаваме. Пол бай Ралф. Или? Бай Ралф. Защо не? Който я. Дай го де. Ай, Келвин кой? fucking... Келвин Костов. Ох, май. Така, добре за сега, май.